Уважаеми зрители, както разбрахте от новините, продължава издирването на загубените от лодката емигранти около остров Лампедуза. Сега по темата за заплахата, може би най-голямото предизвикателство всъщност пред всички страни от Европейския съюз, бежанските вълни. Ще си говорим с евродепутатът Иляна Йотова. Добро утро! Добро утро! Средиземно море и Черно море, можем ли да правим някакъв паралел между заплахите през граница за България от страна на бежанци? Проблемите са общи. Разбира се, мащабите са различни. Но и затова винаги, когато говоря по темата в Европейския парламент, казвам, че новата политика, която Европейската комисия трябва да предложи всеки момент за разглеждане в Европейския парламент, която се отнася до миграцията и убежищата, не може да прави разлики между Средиземно море, Черно море. Защо не погледнем и към източните граници, защото се очакват бежански вълни от Украина. Нека да не си затваряме очите. Конфликтът там продължава. Той не по-малко остър от някои в северноафриканските държави. Така че предизвикателствата са много. Аз считам, че Европейската комисия закъснява със своите предложения. Едва през миналата седмица комисаря по миграция, господин Аврамопулос, постави темата пред нас в Европейския парламент. При това забележете още първа размяна на мнения само по този въпрос. Те първа чакаме документите, които ще предложи Европейската комисия. За съжаление, с трагедията, която отново се случи около бреговете на Лампедуза, още веднъж потвърди мрачните прогнози, че с затоплянето на времето, с идването на пролета, отново ще има емигрантски вълни. Не прави изключение и България, да. Защото поне по официална статистика около 1 800 000 са бежанците в съседна Турция. Не е тайна, че една част от тези хора ще преминат нашата сухопътна граница. Тя добре ли охранява на българо-турската граница? Това поставя невероятни изпитания пред нашите гранични власти. Съвсем наскоро аз имах посещение и в приемателния център в Елхово. Заведох мои колеги евродепутати, за да се убедят с очите си, че България в момента е една от най-сигурните граници. И не само заради тази 30-километрова стена, която беше изградена, а и затова, защото полицейски части стоят буквално на всеки метър. Разбира се, аз съм един от хората, които смятам, че стената трябва да бъде продължена час по-скоро, нейното доизграждане. Тя в никакъв случай не трябва да се схваща като преграда или спирачка пред хора, които бягат от войната, които са жертви. Но тя пък е достатъчно основание за сигурност не само на българските граждани и на европейските граждани, тъй като ние сме външна граница на целия Европейски съюз. Имаме зрител. Добро утро. Христос възкръсна. Воистина възкресе. Здравейте, роби на комунизма. Казвам се Георги Джеков, председател съм на Българска антикомунистическа партия. Хубаво е да се спазват законите. Те затова са и закони, а вие не ги спазвате. Има закон за обявяване на комунистически режим за престъпен. Господине, темата ни е за бежанците. Темата ни е за бежанците и вие сте ни казали, че ще говорите за бежанците. Благодаря ви все пак, че ни се обадихте и за интереса. Продължаваме финансови или икономически са ни, икономически или по-скоро законодателни, административни са проблемите пред нас в момента, специално за България. Имате предвид по темата бежанците? Да. Вижте, аз мисля, че в момента нашето Народно събрание направи поправките в закона за убежищата. Не знае дали преминаха на второ четене, защото говорих с колегите преди една седмица, все още имаха известна дискусия по някои от въпросите. Те са от всякакъв характер. Първо, България, ние като страна нямаме традиции в това отношение, това трябва да си го кажем. Голямата вълна, която дойде от емигранти у нас в края на 2012, началото на 2013 година, когато изведнъж 10 000 човека стъпиха на наша територия, ни постави почти в шокова ситуация. Не само експерти, не само достатъчно финанси, ние нямахме дори места къде да ги настаним тези хора. Слава Богу, това се преодоля с много бързи темпове за възможностите и ресурсите, които все пак има България. Обидно малко са парите за страната ни в следващите 5 години, малко над 10 милиона евро. За съжаление, тази сума беше гласувана от европейските институции, тъй като за основа е взета 2011 година, когато България няма такъв проблем с емигрантски потоци. Аз се надявам, че с общи усилия бихме могли да постигнем едно допълнително финансиране на страната ни в това отношение. Можем ли да очакваме такова и каква друга подкрепа от Европейския съюз можем да разчитаме? Пак казвам, ако новата политика, която всички ние чакаме, наистина, защото, както виждате, предизвикателствата не чакат
и тази трагедия, която се случи преди два дни, още едно доказателство за това. Няма да успее, ако се гледа за всяка една граница по-отделно. Тя действително трябва да представлява един по-цялостен подход, който да засяга всички държави от външната граница на Европейския съюз. Дали ще бъдат сухопътните територии, както между България и Турция, дали ще бъде Средиземноморието и морските граници. Тя трябва да дава решения за всички тези проблеми. Например, аз ще ви цитирам едно от нещата, за които ще настояваме да влезе в тази нова политика. И това е квотното разпределение на емигрантите. Защото не можем да сравняваме ресурсите на една малка България с една Германия или Скандинавието. Ако щете дори на същата тази Италия, която в момента е една от най-потърпевшите страни, но в крайна сметка Италия ще получи до следващите 5 години близо 310 милиона евро. Да не говорим, че още 20 милиона съвсем наскоро бяха отпуснати за справяне с този проблем. Но това харчене на пари не решава проблемите. Ще трябва да има... Само да ви върна на предложението за квотно разпределение за Дъблинското споразумение, да кажем няколко думи, защо то е пречка за нас? Пречка за нас, защото когато то е гласувано преди няколко години, то позволява така нареченото връщане на бежанци. Тоест, чужди граждани, които вече са преминали на нашата територия и след това са отишли в други страни, във вътрешността на Европейския съюз, а в момента могат да бъдат върнати на страната ни, защото действа така наречения текст за първоначалната страна, която ги е приела. По данни на нашите официални служби, в момента към България има около 8000 запитвания, т.е. това са 8000 потенциални бежанци, които отново ще дойдат в страната ни. И ако се оправдаят и прогнозите за още 10 000, които чакат на българо-турската граница, разбирате, че става въпрос за едно огромно количество от хора, които аз съвсем отговорно твърдя, че няма да можем да се справим. Какво следва в такъв случай? Ще настояваме за промяна в Дъблинското споразумение. Какви са опасностите? Огромни са опасностите, защото и този преглед, който сега направихме с моите колеги, показа ясно, че България е на прага на ресурсите, които може да предложи за приютяване на тези хора. Знаете, че в момента и тези 65 лева, които им се даваха месечно за храна, са спрени, защото сутрин, обед и вечер в тези центрове те получават топла храна, медицинско обслужване. Много са проблемите, особено тежестта падна върху местните власти, защото, нали разбирате какво означава една местна малка общинска болница, каквато да речем болницата в Харманли, да приема непрекъснато такива пациенти, които нито са осигурени, нито касата плаща за тях. Поражат се и много сериозни конфликти между населението, между българското население и тях, защото, за съжаление, сред емигрантите има и хора, които не са дошли с добри чувства и помисли. Много голяма разлика трябва да се прави, например, между сирийските семейства, които идват с децата си, които наистина бягат от войната, и хора, които определено идват с други намерения. И България в момента е, за съжаление, една територия, в която ще бъде под особено наблюдение и на европейските, и на международните служби за сигурност, тъй като след като в Европа се затегна много контрола по европейските летища, за съжаление, така наречените чуждестранни бойци предпочитат и сухопътния вариант, т.е. през територията на България и Турция. Говоря евентуално, това са все още прогнози, но надявам се да не се оправдават. С каналджиите как ще се справим? Това, което се случи пак преди няколко дни в Лампедуза, е още едно доказателство, че това е един нов вид, много доходен бизнес за мафията. Директно го заявявам, защото това се превърна в една добре разгърната система. Знае се вече дори как става през социалните мрежи, през кои сайтове трябва да се обърнат хората, които искат да преминат на територията на Европейския съюз. Битката тук ще бъде много трудна, защото знаете, че усилията на една страна няма да стигнат само. В това са включени европейските агенции, в това ще трябва да се включат и всички държави членки. Но трябва да бъдем безпощадни в това отношение. Между другото, тази среща, която днес започва на външните министри, смятам, че ще пренареди дневния си ред. Така както той беше достатъчно миролюбив, отново темата за миграцията ще бъде тема номер едно. Това ще гарантира ли сигурността ни? Изобщо нещо може ли да гарантира сигурността ни? Никой не трябва да си прави илюзии. Битката ще бъде много трудна, но ще трябва да се води наистина в един съюз. Сега точно трябва да стане ясно има ли солидарност между европейските държави или не.
или част от страните, които сме по външната граница на Европейския съюз, ще продължаваме да бъдем буферна зона. Аз се надявам, че мерките, които ще бъдат предложени, които ще дискутираме следващите седмици, ще сложат едно добро начало, но, нали знаете, и най-добрият закон може да не проработи, ако няма воля за това. Да, подобряване на дейността между службите и взаимодействието между службите в Европейския съюз трябва ли да има? Аз бях на работно посещение преди няколко седмици в Европол и една от основните забележки на колегите ни оттам е, че все още няма онова ниво на достатъчна координация между националните служби и агенциите на европейско ниво. Даже ще цитирам едно от изказванията, от професионалните ми изказвания. Те казаха, че ако това ниво е съществувало, трагедията с Шарли Ебдо нямаше да се случи, защото службите са имали информация преди това. Така че и в това отношение смятам, че нещата има къде да се развиват. Между другото, България получи на тази работна среща едно много добро признание за това, че имаме много добра координация с Европол, с Интерпол, с Евроюст. Мисля, че трябва да се развиваме в тази посока, но пак казвам, многолика е престъпността и за съжаление става все по-гъвкава. Вие преди малко ме попитахте дали може да има връзка между ставащо Средиземно море и Черно море. Ами ще ви кажа, когато се затегна контрола на нашата българо-турска граница и с стената, и с това засилено полицейско присъствие, за съжаление каналджиите почнаха да избират и други методи. Да прокарват бежанци през Резово, да, с малки лодки, което е... Разбира се, за мащабите на това, което става в Лампедуза, сигурно е нищо, но проблема е един и същ. Или пък по-често да ги укриват в тайници, в тирове. Още предизвикателствата пред държавата ни са наистина огромни в момента. Корупцията предизвикателство ли е пред държавата? Ни питам ви, защото това е другата тема, на която искам да си говорим, а времето ни напредва. Заедно с румънски евродепутати поискахте отпадане на мониторинга за страните ни и съответно общо европейско законодателство за борба с корупцията. Разкажете ни повече. Ще ви отговоря с две изречения на вашите два основни въпроса. Огромно предизвикателство е корупцията. Имаме много тежък проблем в България. Не случайно и наблюдението и същия този механизъм, който цитирате, продължава да изтъква много слабости и в нашата съдебна система, и в мерките, които сме взели за борба с организираната престъпност. Но това е едната страна на медала. Другата е, че механизма като инструмент на Европейската комисия вече не е достатъчно резултатен. Ето това беше моето мнение, мнението на моите колеги, мнението на румънските ни колеги. И че пътя не е в наблюдението на две държави и соченето им с пръст. Защото този механизъм сякаш сам по себе си не дава кой знае какви резултати вече в двете страни, но затова пък всеки път се използва, за да се каже на България, че не може да влезе в Шенген, да се каже същото на Румъния, а това, което изключително много ме изненада, че този механизъм дори едва ли не служи като основание България да не се включи в плана Юнкер. Затова казвам, че край на този механизъм трябва да имаме общо европейско законодателство за борба с организираната престъпност, корупцията, прането на пари, която да засяга всички държави, защото корупцията, престъпността и прането на пари не е проблем само за България и Румъния. А други държави, да, това ще я да ви попитам, кои други държави имат сходен проблем и Румъния се сочи като пример за страна, която има сериозен напредък в борбата с организираната престъпност и корупцията. Знаете ли, аз понякога си задавам въпроса, кои са точно критериите за този напредък? Дали е повече шума, дали е това, че политици са в затворите или че хора, които са изпаднали в конфликт на интереси, също са там. Но както посочи колега на въпросния семинар, който цитирахте в Европейския парламент, това не може да бъде мерило, това не може да се мери с килограми. Ако усещането на хората, които всеки ден се сблъскват с корупционни практики, дори когато отидат да си вземат един разрешителен режим за фирма или когато се сблъскат с корупция на ниво администрация в общините, това е не по-малко страшно, отколкото примерите, за които цитираме в Румъния. Затова казвам, че борбата трябва да бъде повсеместна, затова казвам, че не може една страна да се справи нито с конфликта на интереси, нито с конфискацията на незаконното имущество, ако в съседната държава въпросните престъпници намерят вратички да си измъкнат. Какви настроения срещна предложението ви? Имате ли очаквания? Различни настроения. Ние имаме една и съща позиция всички евродепутати, защото много добре
виждаме проблема. Сблъскаме се всеки ден, когато този механизъм буквално ни го сочат под път и над път, извинявайте за груби израз. Едновременно с това всяко едно правителство, когато получи поредния доклад, нали, започване, имаме екшън план, имаме 36 мерки, имаме 108 мерки. И когато дойде следващия доклад, се вижда, че нещата не са напреднали кой знае колко напред. Пак казвам, не можем да продължим повече по този начин. Или Европейската комисия сама ще промени този механизъм, или ще го видоизмени, или за мен най-верният път е да се върви към общо европейско задължително сближаване на наказателното право, на наказателното производство, за да има наистина ефективна борба с престъпността. И все пак онова, което може да направи България в момента и се опитва е съдебна реформа. Подкрепяте ли промените в Конституцията? Ако вие ми ги цитирате тези промени, ще ви отговоря дали ги подкрепям. Аз за последната седмица чух толкова много предложения. Очевидно няма все още разбирателство в самата управляваща коалиция. Едни поправки се вкарват, в края на деня се оттеглят. Така че нека да видим конкретните текстове. Заговори си за промяна в Конституцията. Ето това вече нещо дали много сериозно. Дали е нужно изобщо според вас да се посяга на зависи от текстовете, които се предложат. Страхувам се само да не стане пак, както в повечето случаи става, да направим промени в Конституцията, които отново няма да доведат до нищо. Много ви благодаря за това гостуване.